класата ни, клас Мирно. Здравейте, дами и господа, добре дошли в класната стая на живот. Вие сте с категория живот. Повишете своя успех и останете в час. Да приема или да отхвърля, да вляза или да не вляза, да скоча или да не скоча, да търся или да не търся, да или не. Как да вземам правилни решения, за които после да не съжалявам? Да, ето ви въпрос за 100 000. Предстои ни да потърсим отговора в категория живот. Аз съм Мира, започваме. Животът щеше да е много прост и лесен за живеене, ако имахме само по една опция за всичко. Единствено възможно училище, единствена възможна професия, единствена възможна работа, единствен възможен съпруг. Но въпреки простотата, такава опция не ни харесва. Обичаме на щанда да има много, за да можем да изберем едно. Обичаме и в същото време се затрудняваме. А после обикновено съжаляваме. Често хвърляме горчиви погледи назад и си казваме, че ако сега можехме да избираме... Да, сигурно щеше да е друго, но не е сигурно, че и то щеше да ни направи щастливи. Познато състояние, нали, скъпи приятели? Не откриваме топлата вода. Днес ще потърсим отговора на тази дилема в Библията. Как са се справили библейските герои в онези времена? Къде е тайната на правилните житейски решения? Ако и вие се чудите, останете с нас до края. А ако искате да споделите някоя тайна чудотворна рецепта за това, очакваме с нетърпение да го направите на познатите ви адреси. Пощенския, Пловдив, 4000, Антим 1, 22, звукозаписно студио. И електронния awr@abv.bg. Началото. Чуйте комичната изповед на писателя Макс Лукадо. Способен съм да се изгубя абсолютно навсякъде. Сериозно. Където и да ме оставите. Дори най-простата карта ме обърква. Дори най-ясните напътствия ми се струват виша математика. Не бих могъл да проследя стъпките на слон в един метър сняг. Когато съм на гости, редовно оцелвам килера вместо туалетната. Веднъж даже изкараха къла на готвачките в един китайски ресторант във Форт Уърт. Списъкът от навигационните ми гафове може да служи като сценарий за епизоди на Розовата пантера. Веднъж се изгубих в хотела си. Дори вдигнах скандал на рецепционистката, че ключът ми не работи.
и едва в последствие осъзнах, че съм се опитал да отключа погрешна врата на друг етаж. Преди няколко години вдигнах летищните власти с оплакването, че някой е задигнал колата ми. После се оказа, че всъщност съм е паркирал в някакъв съседен паркинг. Веднъж обърках самолета и се събудих на съвсем различно място. А при една ситуация, докато шофирах от Хюстън към Сан-Антонио, направих погрешен завой и излязох на магистралата. Когато се върнах на нея, продължих да карам цели 30 минути, преди да осъзная, че всъщност съм поел обратно към Хюстън. При друг случай в Сиатъл бях гост, говорител на конференция. Хотела беше извън града и аз си оставих достатъчно време, за да мога да стигна с колата до залата. Едва около час по-късно на шосето започнаха да се появяват знаци, че наближавам канадската граница. Бях поел в съвсем различна посока. Веднъж излязох от хотела за сутрешен джогинг, после се върнах и седнах да закусвам в ресторанта. Едва след втората порция осъзнах, че моят хотел всъщност не предлага безплатна закуска. Оказа се, че бях объркал зданието. Ако гъските имаха моето чувство за ориентация, сигурно щяха да зимуват в Аляска. За Колумб се говори, че никога не знаел на къде отива, когато излиза от къщи, никога не знаел къде се намира, когато пристигнал на място и никога не помнял къде е бил, когато се прибирал от дома. Аз съм същият. Знаете за какво ви говоря. Разбира се, че знаете. На всички ни се е случвало да се чешем по темето, ако не пред някое автомобилно кръстовище, то поне на някой житейски кръстопът. Дори най-добрите навигатори понякога изпитват колебания да приема тази работа или да отхвърля. Да кажа да или не на това предложение за брак. Да остана вкъщи или да замина. Да строя или да купувам. Един от великанските въпроси на живота е следният. Откъде да разбера какво иска Бог от мен? Тъкмо в този момент Давид си задава тъкмо този въпрос. Току-що са му съобщили за кончината на Саул и Юнатан. Изведнъж престолът пред него се оказвал вакантен, а възможностите пред Давид са открити, но преди да направи крачката, той поглежда нагоре. След това Давид се допита до Господа с думите да отида ли в някой от чудовите градове. И Господ му отвърна: «Иди». Давид пак попита: «Къде да отида?» А той му каза: «В Хеврон». Давид си е изработил обичая да претегля възможностите пред своя Бог и го прави с помощта на един изключителен инструмент – ефода. Ще откриете първата поява на този уред някъде във времето, когато Давид за пръв път се отскубнал от лапите на Саул. Тогава той е намерил скривалище сред свещениците на град Ноб. Саул обаче е научил за това и обвинил свещениците в държавна измяна. Верен на себе си, параноичният цар се е опитал да ги изтреби до крак. Един от тях, на име Авиатар, обаче някак си се умява да се измъкне. При това бягство той спасява не само живота си, а и свещения ефод. Когато избягва и се укрива при Давид, Авиатар решава да се присъедини към него в Кеила, донасяйки ефода със себе си. Давид научава, че Саул е замислил стратегия да се отърве от него и затова се обръща към свещеника Авиатар. «Дай ми ефода». Тогава Давид се моли на своя Бог: «Боже на Израел, разбрах, че Саул се кани да дойде в Кеила и че иска да унищожи целия град заради мен. Сега градските отци ще ме предадат ли в ръцете му? Ще дойде ли Саул да извърши онова, което се чува тук? О Боже, Боже на Израел, отговори ми». Бог му отговаря: «Ще дойде. А управниците на Кеила ще предадат ли мен и хората ми в неговите ръце?» И Бог му казва: «Ще ви предадат». Давид тогава, Давид и хората му, решават да се махнат от това място. Просто и ясно. Боже, да отида ли? Боже, ще победя ли? И Бог отговаря: «Да, готово». Звучи като приказка, нали? Но в онези времена нещата се случват буквално така. С помощта на ефода, разбира се. А какъв е този чудотворен ефод, ще обсъдим след малко, скъпи приятели, така че не смените честотата. Ако искате да ни кажете нещо, винаги можете да го направите и по телефона. Номерът ни е 032-633-533. Това е категория Живот. Аз съм Мира, останете с нас. Thank you.
Това е категория Живот по радио Гласът на надеждата. Аз съм Ради. Днес слушате предаване за дилемите в живота и тяхното разрешаване. Преди малко се спряхме при Давид в момент, когато трябва да разреши една много тежка дилема и го прави, като просто пита Бог какво да прави. Прекалено лесно, за да ни дойде на ума, нали? Но именно това се оказва печелившата стратегия. Давид надява ефода, допитва се до Бога и получава своя отговор. Подобна ситуация се разиграва и след унищожаването на Сиклак. Застанал в средата на руините, заобиколен от разгневените си хора, в текста от Първо царе 30 глава четем: Давид заповяда на свещеника Авиатар, син на Ахимелех: донеси ми ефода, за да попитам Бога. Авиатар го донесе на Давид. Тогава Давид се обърна към Бога. Да тръгна ли след тези мародери, ще успее ли да ги настигна? И отговорът дойде: тръгвай след тях, ще ги хванеш. Да, ще успееш да спасиш отвлечените. Какво се случва тук? Що за уред е този ефод? Какво го прави така ефективен? Може ли да се купи в магазин, например за домашни потреби или пък за бяла техника? Ефодът се появява за първи път в епохата на пустинните скиталчества на Израел. Мойсей връчва първия такъв уред на свещеника Арон. Представлява богато инкрустирана жилетка, изработена от бял лен, с извезени нишки от сини, виолетови, алени и златни багри. На предната страна на жилетката се окачва нагръдник, който носи 12 скъпоценни камъка. По нагръдника има и два бляскави диаманта или диамантени камъка. Техните наименования са Урим и Тумим. Днес не сме сигурни за точните значения на тези думи, но се предполага, че едното е означавало светлина, а другото – съвършенство. С помощта на тези камъни Бог е разкривал волята си на свещениците. Как се е случвало това? Камъните са излъчвали светлина, когато Бог е отговарял с да. Не изпитваме никакви съмнения относно стойността на подобен инструмент. Не би ли ви се искало да разполагате с такъв уред? При всяка по-заплетена ситуация Давид е можел със страхопочитание да застане пред Бога, да зададе въпрос и да получи отговор. Ще ме погне ли Саул? Да. Ще ме хванат ли хората му? Да. Ще тръгнем ли след мародерите? Да. Ще успея ли да ги надвия? Да. Е, да можеше и за нас Бог да прави същото. Да можехме да го питаме каквото си искаме, разчитайки на сигурен отговор. Да можехме да получаваме отговор всеки път, когато се обърнем към Него. Не ви ли се иска да разполагате и вие с един ефод? А кой би дръзнал да твърди, че нямаме? В крайна сметка Бог не се е променил. Той все още обещава да ни напътства. В 32-я псалм, 8-я стих, той казва: аз ще те ръководя по най-добрата пътека за твоя живот. Аз лично ще те съветвам и ще те пазя. Търси неговата воля във всичките ти занимания, а той ще насочва пътеките ти. Ушите ти ще слушат слово за теб, което, когато се отклонявате надясно и когато се отклонявате наляво, ще казва: този е пътят, ходете по него. Това е цитат пък от Исаия 30 глава. Моите овце разпознават мой глас, аз ги знам по име, а те ме следват. Йоан 10 глава, 27 стих. Сигурно вие си нямате Урим и Тумим, обаче имате ли си Библия? Тогава четете. Има ли друга книга, която някога да е била описвана под следния начин? Божието слово е живо и действено. То е по-остро от кама, врязва се дълбоко в нас, чак до мястото, където се разделят душа и дух, стави и костен мозък, съди мислите и намеренията на сърцето. Еврей 4 глава 12 стих. Живо и действено, думите на Библията задържат живот. Съществителните в нея имат пулс, прилагателните имат мускули, глаголите трескаво бързат напред-назад и страницата. Бог работи посредством тези думи. В Божиите длани Библията е същото, каквото е скалпелът в ръцете на един хирург. С нейна помощ той достига до най-съкровените кътчета на вашата душа. Нали сте усещали неговото докосване? В някой късен и самотен час сте прочитали примерно тези думи: никога няма да те разочаровам и никога няма да те изоставя. Подобно изречение като успокоителна длан на вашето рамо. Когато безпокойни мисли започват да ограбват мира ви, някой е споделял с вас текст като този: не се тревожете за нищо, а винаги чрез молитва, молба и благодарност представите нуждите си пред Бога.
подобни думи изтръгват въздишко от гърдите ви. Или може би пред вратата ви започва да се върти мързела. Вече си представяте как ще извършите съответната работа, без да се напрягате прекалено много, когато в ума ви изниква Колосяни 3:23. Каквото и да вършите, работете го с цялото си сърце. Така сякаш се трудите не за хора, а за Господа. Подобен стих може много здраво да ни пореже, нали? Възползвайте се от това. Нека думите на Христос с цялото си богатство да живеят в сърцата ви и да ви правят мъдри. Използвайте тези думи, за да се учите и да се съветвате един друг. Колосяни 3 глава 16 стих. Пазете се да не предприемате нито едно решение, голямо или малко, без да сте седнали преди това пред Бог с разгърната Библия, разкрито сърце и разтворени очи, подражавайки на молитвата на Самуил. Твоят служител те слуша. Твърде глупаво би било да не се възползвате от този съвет. С две думи, защо да си причинявате излишни страдания, като можете да си ги спестите по един толкова лесен и прост начин? Сигурно ви звучи като евтина реклама за някакъв препарат чудо, но не е така. Свикнали сме да плащаме скъпо и да ни бъде много трудно, за да получим нещо хубаво и добро. Но Бог има други планове. Още малко по тази тема след минути, затова останете с нас. Ако сте изпуснали началото на предаването или някое друго, не се разстройвайте. Целият ни архив е на свободен достъп за вас в интернет винаги, когато пожелаете. Стига да посетите сайтовете ни awr.org и awr.sdabg.org или страницата ни във Facebook, където сме Адвентно радио България на кирилица. Това е категория живота. Аз съм Ради. Връщаме се след минути. Здравейте отново, ето ни пак Ради и Мира с темата за дилемите в категория живот. До тук стигнахме до един много прост извод. Имате ли Библия, тогава я четете. Имате ли си църква, тогава се допитвайте до нея. И други са задавали същите въпроси като вас. Едва ли сте първите, които се сблъскват с такива проблеми. И други са заставали там, където се намирате вие. Питайки се същите неща, каквито тормозят сърцето ви. Подражавайте на вярата им, като гледате следствията на техния начин на живот. Срещате препятствия в брак. Потърсете някое семейство със стабилна връзка. Изпитвате морални затруднения в службата си. Поискайте съвет от някой християнин с опит в бизнеса.
Тормозят ви моралните дилеми на зрялата възраст. Преди да зарежете семейството си, поговорете с някой духовен наставник. Пътят на глупавия е прав в неговите си очи, казва Соломон в Притчи 12 глава 15 стих. Но който слуша съвет, той е мъдър. Не е необходимо да се допитвате до ефот или до скъпоценни камъни. Имате си Божието семейство на разположение. Бог е готов да ви дава напътствие чрез него. Освен това е готов да ви говори чрез вашата съвест. Имате ли си Библия? Тогава я четете. Имате ли си църква? Тогава се допитвайте до нея. Имате ли сърце за Бога? Тогава го слушайте. Христос умее да шепне на сърцата, които са настроени за гласа му. Бог работи във вас, за да ви помага и да искате и да можете да изпълнявате онова, което го радва. Към какво решение ви потиква сърцето ви? Какви са онези реакции, които предизвикват най-осезаемо усещане за мир у вас? Понякога за дадено решение човек просто усеща, кое би било правилно. Когато Лука обяснява на Теофил мотивите си да се захване с писането на Евангелието, той казва следното. След като внимателно проучих всичко от началото му, сметнах за добре да запиша последователно изложение за теб, почтени Теофиле. Забелязахте ли израза «сметнах за добре»? В някои други преводи на Библията същият текст е преведен като «видя ми се добре». Тези думи са произнесени от човек, който е застанал на кръстопът. Лука претегля вариантите си и накрая подбира онова решение, което му се вижда най-правилно. Юда постъпва по подобен начин. Първоначално неговото намерение е да напише писмо по въпроса за спасението, но нещо в него не му дава мира. Погледнете третия стих от неговото послание. Скъпи приятели, много ми се искаше да ви пиша за спасението, което имаме всички ние, но почувствах необходимост да ви пиша за нещо различно. Искам да ви насърча да се борите твърдо за вярата, която е подарена на Божиите хора веднъж и завинаги. И отново обърнете внимание на езика. Искаше ми се, но почувствах. Откъде идват чувствата на Юда? Дали не от Бог? От същия Бог, който работи във вас, за да ви помага и да искате и да можете да изпълнявате онова, което го радва. Бог е авторът на тези желания у вас. Обаче, тук трябва да бъдете много внимателни. Някои хора безразсъдно прибързват да оправдават с някоя своя глупост въз основа на чувство. Стори ми се, че Бог ме потикна да зарежа жена си. Или пък да не плащам данъци. Или пък да не бъда искрен с шефа си. Да не отказвам на съседката. Подчертайте си дебело следната мисъл. Бог никога няма да ви потиква да нарушавате неговите думи. Никога няма да изказва противоречие срещу собственото си учение. Затова бъдете внимателни с изрази като «Бог ми каза». Не дайте да си играете с това. Не се опитвайте да замаскирате греха си под прикритието на водителство свише. Той никога няма да ви потикне да лъжите, да мамите или да наранявате. Вместо това, той с вярност ще ви напътства чрез своите слова и чрез съветите на своите деца. Нямате нужда от ефот и скъпоценни камъни. Просто ви е нужно едно чисто сърце, в което живее Святия Дух. Преди едно столетие Майер пише по тази тема. Всяко едно Божие дете разполага със собствени урим и тумим. Това е съвест, изчистена от прегрешения, сърце измито в кръвта на Христос, духовна природа, която се обитава и се изпълва от Святия Дух на Бога. Изпитваш ли трудности да откриеш кой е верният път? Отиди при Бога с твоя въпрос, потърси напътствие от светлината на неговата усмивка или от облака на неговото несъгласие. Остани напълно сам, където земните светлини и сенки не могат да ти попречат, където нахалството на твоето его няма да те разсейва, където човешките мнения се оказват недостатъчни. Постой там в тишина и очакване, дори ако абсолютно всичко около теб настоява за незабавни решения и действия. Тогава волята на Бог ще ти се открие ясно, а ти ще изпиташ ново усещане за Бог и за по-дълбоко проникновение за Неговото естество. Повтаряме ви. Имате ли Библия? Тогава я четете. Имате ли църква? Тогава се допитвайте до нея. Имате ли сърце за Бога? Тогава го слушайте.
Вие разполагате с всичко необходимо, за да се изправите пред великанските въпроси на живота. А над всичко останало имате един Бог, който ви обича прекалено много, за да ви остави в неведение. Доверете му се и не дайте повече да хрупате кучешки бисквити. Скъпи приятели, дочуване до следващия път.